един адвокат реално, един общественик. Обаче той днес не е в качеството на в това си качество на адвокат и общественик, а по-скоро е в качеството си на изследовател. И е тръгнал по дирите на хора и на събития, хора, които са оставили трайна следа не само за нашия район, но трайна следа и за България. Те са станали част от историята на нашата държава. И се е нагърбил с непосилната задача да събере всичко, до което се е добрал в една книга. Аз очаквах, когато той каза, че ще пише книга и преди това се шегувахме, да е една книжка не много дебела. Не много дебела. Тя се оказа вероятно един сериозен изследователски труд. И може би там ще срещнем факти, ще срещнем герои, за които ние самите ще бъдем изненадани. Тоест имам предвид не само изненадани, не само ние, родствениците на хората, за които ще стане дума в тази книга. Вероятно тук има и свидетели на хора, които са познавали или са знаели за историята на тези личности. И особено за историята на сега по-възрастните хора, хората, които са се интересували. Казвам, не се обиждайте възрастните хора, но все пак, слава Богу, има още такива, които ще разказват. Както на нас ни е разказвано от нашите по-възрастни родственици, които за съжаление вече не са между живите. Но понеже ще стане дума за нашия родственик, нашия прадядо Стамо Кирев, вие знаете, до Стара Загора, доскоро, до преди годините на демокрацията, имаше едно село Стамово. Това село Стамово носеше името на нашия предшественик, Стамо Кирев. Той е прадядо, на нас прадядо, общ прадядо и дойде след това демокрацията и върнаха царското име на селото. Но ето сега това е част от пъзелчето, част от историческия пъзел. И Румен се е нагърбил с това да осветли точно тази част от нашата история, което е прекрасно. Ние, убедена съм, ще научим той вече се е докоснал, добрал. Сега и останалите ще разберем за нашия предшественик, който е оставил светла дира и изгорял там в дните на онези тъмни времена. Ние като родственици ще си спомним и ще сведем глави пред паметта не само на дядо Стамо, но и сигурно и на всички останали, за които ще става дума в тази книга. Но повече, разбира се, за тази книга от Румен Йорданов. Не адвоката, а общественика и изследователя на тази история. Благодаря ти. И аз благодаря, Валя. Здравейте от мен. Някои може би ме познават, други не. Аз съм дъщерята на нашия писател днес. Станислава се казвам. Като представител на малото поколение виждам много млади хора, което много ме радва. Мога да кажа, че може би няма да оценим толкова много книгата сега. Може би, говоря като млад човек, може би в последствие, когато станем на възраст и отворим отново книгата, ще разберем повече за нейния смисъл. Искам само да споделя една интересна случка и предавам щафетата. Стоя си вкъщи, баща ми звъни: Стасе, тук само да ти прочета един абзац. И ми чете 30 минути и аз го слушам. Да, тате, много е яко, много е яко. Така че пълната моя подкрепа. Смятам на всички в залата. Също искам да благодаря на къща музея Гео Милев за това, че е наш домакин днес. Благодарности. И да, смятам да не отнемам повече от времето и да ти дам думата, така благодаря. Че моля аплодисменти отново. Благодаря.
И аз искам да благодаря на всички приятели, познати, както се казва, дами и господа, другарки и другари, роднини, за това, че уважихте това събитие. Искрено се вълнувам, това е ясно. Казах, че няма да се вълнувам, обаче се вълнувам. Логично е. Да, неизбежно е. И аз малко като другаря Тодор Живков, тъй като вече съм с очила и си написах малко по едър шрифт. Нали, защото, да. Значи, дълъг бе пътят на тази книга. Първо искам да ви разкажа какво ме доведе до завършването на тази книга. Тази част, маничката, ето тази малката, написах през далечната 2002. Под давлението на една много силна емоция и загуба на моя дядо Стоян Ганев, който почина на 30 декември 2001 година. И както съм написал и думите, които винаги следвам, това е човекът, който направи от мен човек. Той беше добър писател, беше поет на отряд Георги Гарбачев с партизанското име Короленко. Написах тази част, тогава млад, на около 27-28 години, едвам прохождаш адвокат в една малка схлупена кантора на Орбита. Много хора знаят къде беше. И успях да издам ето тази подръчна бройка, една единствена. И така. Предстоеше раждането за Ширями, която е тук до мен и се представи. Написах една страничка от Беломорски вятър. И всичко свърши. Край. Спрях. Защо спрях? Не знам. Макар че имах доста материали за рода, не знае до как, още от дете, някъде 7-8 клас, аз винаги събирах материали за рода. И между другото имам такива уникални материали за рода, които нося, които просто към настоящия момент просто няма такива. Свидетелства за раждане, свидетелства за сключване на брак, които са уникални. Те са... Едно от тях е в оригинал от 1907 година. И когато бяха, както каза Валя, големите чествания на годишнини от Стамо Киреев, когато бяха в Стамово, много интересно, нали, това малко настрани от темата, хората, които трябваше да изнасят речи, нямаха материали. И те идваха до седмокласника, който беше успял да съхрани определени материали, да ги събере, да ги подвърже по някакъв начин и те ползваха моите материали. Нали? Няма лошо. Такива са били времената. И така, наистина минаха 23 години и макар да знаех основните щрихи на втората част, не се случваше нищо. Просто, както казах, бях написал 2 реда и така стоях. Всичко това до миналата година, около 22 септември, когато една емоция ме доведе до завършика на тази книга. Моята книга или, както аз казвам, нашата книга за живота преди нас. Каква е случката? Случката е много емоционална. За няколко дена ще използвам българските имена на градовете в Беломорска Тракия. От мен няма да чуете Гърция, от мен ще чуете Беломорска Тракия, от мен ще чуете старите имена. Те са такива и по картите продължават да бъдат написани такива. С моя приятел Ганди, къде си, брат? Да, с моя приятел Ганди, чисто импровизирано, решихме да отидем за няколко дена до Дедия Гач. Отидахме до Дедия Гач, бях ходил като дете, ще стигнем до там, там също емоционално. И какво видях тогава? Значи, всичко, нали, ясно е, всичко е заличено. Всичко българско там е заличено. Там български следи няма. Единственото, което може да направи впечатление, ако знаеш кое къде се намира, просто се личат българските сгради.
личи си българската църква, личи си българското средно училище. И най-интересното, което ми направи впечатление, вървим и отстрани един голям мемориален комплекс. Гръцкото знаме, руското знаме, от едната страна написано на гръцки, от другата страна написано на руски. И надписът беше много интересен. Наистина гърци са много хитро нещо. Бяха написали, превеждам го от руски, по спомен, за руските войни освободили тези земи. Много интересно. Тези земи за кого са ги освободили? За нас българите. Защото по това време Дидея Гач е бил освободен за нас българите. Така. И по-нататъка през далечната 1981 година, по времето на социализма, с дядо имах удоволствието да мога да пътувам, нали, както казват, имаше някакви привилегии, логично. Нали. Можех да пътувам, тогава ходихме на екскурзия в Гърция и в Турция, нещо странно за онова време, нали. И ще стигна до тази случка, само подхвърлям. И започнаха да ми се връщат спомените. Тогава съм бил, може би, 7, 8, някъде там, 81 година, не си спомням. Колко юристи не знаем математика, не можем да смятаме, това на всички е ясно. И намерихме, отидахме на плаж, аз предварително се бях подготвил и намерих къщата, където бяхме отседнали в далечната 1981 година. Просто видях същото място. Какво направих? Отидах на плажа и както има една много интересна момчето, което говори с морето на някакъв странен език, аз си спомних онова също малко момче на същото това място, на същия този плаж, където къщата им беше там, аз можех просто да отида до този плаж. И така както си бях по Бански, сега много хора знаят, че при мен това е диагноза русофилството, нали? Да. Така с руската шапка отивам, защото до това място имаше бензиностанция. И аз отивам до тази бензиностанция, нали, и влизам вътре. Бъкел английски не знам, гръцки знам 3 думи. И си влизам така с шапката, по Бански, влизам аз вътре и с снимката от 1981 година. Какво съм искал да кажа? Аз не знам. Просто влизам, нали, някой евентуално, нали, да потвърди, че това е същото място. Влизам и едно момиче така ме гледа. Странно. И аз само покавам снимката и тя дига рамене. И аз се чудя, викам, какво правя? Тук давай да се тръгвам. И тя ми казва, извините, пожалуйста, вы говорите по-руски. Я, конечно, говорю по-руски. И се разбрахме. Тя се оказала арменка, която, нали, около Крим има такива руски арменци, които после понтически гърци, там е нещо странно, дошли да живеят в Гърция. Нали, оказва се, че това наистина е същото място. И това момче, съпруга й, вече приключваме разговора, оказва се, че това наистина е същото място, къщата на нашите познати я няма, съответно, нали, нещо се е случило, там има нещо друго. И той ми казва, очень спасибо, что поговорил с кто-то на родном езике. Защото той не е говорил родния си език, съответно, нали, за него е руски, толкова време. И аз вече отидах на плажа и с громолясах. Седнах си, громолясах се, тогава звъннах на Стасито. Отново, да. И, нали, емоцията, тя просто те завладява по някакъв начин. Така, до тук всичко добре и решихме на другия ден да отидем в прословутото Фере. Фере е градът на моя род. В момента този град се казва по подобен начин, казва се Ферес. Но за по-пряко нещо ме стрелна и си казвам, дай да отидем до Доган Хисар. Доган Хисар е родното място на капитан Петко Войвода, който не знае. Тръгнахме ни по един много живописен, много хубав път, ини крепости, Родопа планина, ини хубави скали и стигаме до центъра на Доган Хисар. Лъскав, хубава църква, гръцка, разбира се. И
Тръгнахме да търсим къде е къща на капитан Петко Войвода. Ако някой от вас е ходил, много трудно се намира. И направихме една обиколка, стигнахме до някаква малка църквичка, направихме една обиколка, къща няма. Втори път правяха някакъв ремонт, там нещо правяха и гърци си нагледат странно, какъв е то някакъв с българска кола, дето обикаля няколко път на едно също място. Както и да е вече, отворихме интернет, видяхме, че точно там е на този параклис, малък параклис, това е направен от родолюбиви българи, параклис, където е капитан Петко Войвода, близо до къщата му. На място на къщата му няма нищо. 5 камъка на кръст. И Ганди знае какво направих. Викам, брат, вади телефона. Сега викам, ще изпеем и капитан Петко Войвода на мястото на родната къща на Петко. И в Родопите прозвуча, къде мога, къде не мога да пия. Някой казва, че мога, някой казва, че не мога. Това е друга тема. И спях капитан Петко Войвода. Така. Но пътят към Фере предстоеше. Аз не знаех какво да очаквам в това градче. Да, бях го гледал на картата, само знаех, че родът е оттам. Буквално само това. Няколко думи. Стигнахме в Фере, сега Ферес, както те го наричат, за последен път го казвам по този начин, и се оказа, че това никак не е малко градче. За размерите на тази част на Беломорска Тракия, това е град с около 10 000 души. Има си банка, има си 2 училища, действително хубав, голям град. И на центъра на това градче е църквата Света Богородица Светоспасителка. Значи, ще прочетете, тя е била строена по времето на Теодор Комнин, друга тема. И влезнах в църквата. Тогава ми завладяха, може би всеки изпитвал такива чувства. Влезнах в църквата, първо си помислих, че тази църква е горяла. Защото цялата беше в сиво, цялата беше... На мен лично ми изглеждаше като опожарена. Запалих 2 свещички и си помислих, до тогава пак казвам, нищо не знаех за това място. Тогава си помислих, тук може би са се венчавали моите предци, тук са ги кръщавали, тук са отивали към последния си път. И ме завладя емоцията, тогава се обадих на майка да й покажа църквата отвътре. И беше време да си тръгваме. И аз стоя. И идва приятелят ми Ганди и казва, брат, давай да се тръгваме. И аз му казвам, ето ти ключовете за колата, тръгвайте си, аз оставам тук. Просто емоцията. Аз оставам тук, вие изтръгвайте. Аз оставам тук завинаги. И така, прибрахме се вече и това беше повода да тръгна действително да напиша този Беломорски вятър. Сега пак малко ще почитам. Да. Така. Както стана вече ясно, това бе дълъг бе пътят на тази книга. Дълъг и дълг. Обичам да казвам това беше дълг. Това е книга, това е художествена документалистика. Опитах се да съчетая историческата действителност и документалност с емоционално и драматично представяне на родовата памет. Както казвам в книгата, на предците свои посвещавам книга за род, вяра и борба, за техните надежди, пориви за свобода, за смисъла на живота и смъртта. Това е опит за сага на едни отминали времена. Книгата е за подвиг и идеализъм. И дали ще плющи зеленият байрак с златния лъв и надписа свобода или смърт, или после червеното знаме с сърпа и чука и дилемата, ако тогава е била свобода или смърт, днес, извинявам се за думата, днес дилемата е мухлювщина или чест. Или си мухлю, или имаш чест. Това е книгата, в която опитах, буквално с вярна историческа достоверност, въз основа на много исторически материали, както каза, които ревностно събирам от дете, с помощта на много от вас, които са в залата, и проверявах многократно, преди да напиша нещо и преди да го пресъздам по моя си
специфичен емоционален разказ. Вървях към тази книга с разказите на предците. Там разказвам за идеалите, за копнежите на героите, а те продължават да са живи в мен. Дължа им го. Бях длъжен да го напиша, да го присъздам, както казах, по моят различен стил. Да напиша, да разкажа за делото, за почтенността им, за скромността им, отговорността им и най-вече, че представата за свобода за тях не е била мираж, че мечтата за нея, свободата, е била и за свободното отечество. Тази свобода не е пространството. Тя за тях е имала смисъл. Те са следвали един единствен идеал. И наистина тук думата е само и единствено свобода. И те са служили само и единствено на нея. И са умирали. Свободни, а не роби. Преследвани, бити, убивани, заличавани от турци, гърци и свои, и тяхната саможертва е за нея. Обичам да казвам в случая тази пуста свобода. И този дан наистина е бил платен с много кръв от предците ми. За тях искам да ви разкажа. Те винаги са останали свободни, а са умирали безсмъртни. И така се стигна и се осмелих след 23 години, както ви казах, да продължа книга за живота преди нас. Както разбрахте, след обмислене, отлагане, твърде дълго време, ето вече тази книга е факт. Искам още нещо да кажа. Тогава, през 2002, бях млад, изпълнен с дух и онзи дух на предците ми. Сега вече, олегнал и по различен начин, започнах и завърших Беломорски вятър. Тези, които я прочетат, може би ще забележат, че тази, която е тази малката, първата, е написана и посветена на дядо Стоян Ганев, който е един от най-малките партизани в Старозагорско и, както казвам, човека, който направи от мен човек. Тя е по-наивна, революционна. Ще се забележи разликата от онова младото, вярващото, горящото, революционното момче, което бях, до израстването ми до мъж. Все още вярваш, но вече не така горящ. Олегнал, не толкова революционно настроен, а искаш само да напише и да ти разкаже във всеки ред за тяхните идеали, мечтите за свобода, в тази сага за едни отминали времена. Ако в частта за дядо младежа търсеше и присъздаваше една друга истина за живота, сега, вече зрял, след средната възраст, ще ви върна в тъмните години преди освобождението. Ще продължим и напред. Беломорски вятър, с който започвам книгата, е героичният род на феретата. Така са ги наричали. Живели в красивата делта на река Марица, в подножието на източните Родопи, там, в изгубената, откраднатата част от родината, Беломорието. Тези ферета, далечни сродници на капитан Петко Войвода, живели на прага на две епохи – робството и свободата. Продължавайки напред, ще проследим родът вече в свободна България. Ще се потопим и в мрачните години на царство България. Ще станем свидетели на септемврийското въстание, на погрома, разгрома, на гибелта на част от родът, неговото обезкървяване. Тези, останали след тях, само ще продължат борбата за правда. За тази правда на бедните, неоправданите, за тяхната правда, каквато и да е била тя. За тяхната правда ще продължим до героят Стамо Кирев, един от първите паднали в кърви, само на 29 години. До етачката на 4-та и 5-та въстанически оперативни зони, на прабаба ми Стоянка, или както и млади и стари са я наричали, Кака Стоянка. Юначната българка ще я нарече Велко Димитров, заместник командира на бригада Георги Димитров. И съпругът и Бойчо. Ще стигнем и до баба ми Кръстинка и брат и Маринчо. Още деца, помагали, гледали болните и ранени партизани. От спомени знам, прабаба ми е казвала, ние нямахме какво да ядем, за да има за партизаните. На
от гледна точка на сегашното време, това е просто някакси прекалено идеалистично. Всички те, разбира се, не са чакали облаги и привилегии. Останали са скромни, честни, с идеали. Аз ги наричам моите беломорци. И тогас ще дойде свободата. Тяхната свобода. Мечтаната, сънуваната, само в зрачни сънища сънувана, както е казал Вапцаров. Тази свобода е попита с много кръв на предците ми. И ще завършим точно там, където започва голямата любов между баба и дядо. Тази глава се нарича "Две сърца в едно". И те наистина ще забият в едно. Ще прочетете един увлекателен разказ за този велик род. Това са годините от 1876 до 1948. И така ще завърши Беломорски вятър. После ще продължим с тази по-малката част, написана още тогава през 2002, и ще спрем на същото това място, където завършва първата част. За по-младото поколение, аз съм длъжен да го кажа, имам ли сили, ще има и трета част за социалистическа България. Ще се запитате защо точно това заглавие е на третата част. Защото вече израснаха няколко поколения, които не знаят какво беше и как живееха хората тогава. Разбира се, верен на духа и стила си, написани, всеки реч ще бъде отново причупен през призмата и гледната точка на героите. Затова дали действително са имали някакви привилегии, дали действително е било така, това е от мен. Ако има въпроси, с удоволствие ще отговоря. Първо искам да дам само на думата на моя редактор, който изстрада заедно с мен тази книга. Здравейте на всички! За мен е чест и удоволствие да бъда на дългоочакваната книга на адвокат Румен Йорданов. Казвам се Таня Славейкова, завършила съм български език и история и от 28 години съм учител. Когато преди няколко месеца се запознахме с Румен, той сподели своите идеи за проекта си. Разказа ми с ентузиазъм за рода си, историята на беломорските тракийци. Впечатлих се от темата, тъй като съм все пак и историк, но най-вече от този пламък на Румен, с който разказваше. Той обясняваше за делото, за паметта на своите предшественици. Не се чува ли? Тъй като се познавахме бегло, аз не очаквах, че ще се довери на почти непознат човек. Въпреки че му бях споменала, че съм редактирала и други книги, макар че те бяха научни. Но когато ми изпрати все пак първата част на своята книга, бях много трогната за това, че ми оказа честта да бъда редактор на неговия труд, защото това е един наистина доста богат труд. Книгата на Румен ме изненада с своята искреност, с чувствата, с историческата действителност, но това, което най-ме развълнува, беше семейната хармония, която той описваше, душевността, гордостта от това, че е наследник на този род. Така всъщност разбрах, че от тези чувства и настроения, които постоянно демонстрираше при описанието на своя род, че все пак и адвокатите имат сърца. Имат, разбира се. Да, беше добро. Впечатли ме най-вече тази непрестанна борба, която видях в него. Казвам борба, защото за да намериш толкова факти от миналото, наистина определено се нуждае човек и от, не само от емоция, но и време, за да
покаже на всички това, което иска. Всъщност книгата е една палитра, една мозайка от емоции, от чувства, от историческа действителност. Тя показва род, традиции, вяра и най-вече борба. Борба за запазване на ценностите, борба за традиции, борба за род и роден край, борба за оцеляване на прокудените от дома, борба за доказване, борба за запазване на българският език, борба най-вече за справедливост, чийто достоен последовател е и Румен. Самата стилистика на Румен не е толкова искрена, емоционална, че няма как да не развълнува всеки един, който се докосне до фактите, но и до чувствата на този род и неговите наследници. Той гореше с тяхната вяра, с техния заряд, с тяхната борба. На няколко пъти дори самата аз се разплаквах от емоционалните отношения, потърфах от зверствата, които описваше, които са преживели неговите родственици, а и цялото население на Беломорска Тракия. Двете части на книгата имат различен емоционален заряд. Първата, това е в Фере, родът в Беломорието, с традициите, семейството, тракийците, тяхното изселване от родния край. Няма човек, който да не се трогне от тази тежка участ на нашите съотечественици в тези земи. Втората част се свързва с съдбата на родствениците на Румен по време на антифашистката борба, времето в Съветския съюз, в Югославия, която и част обаче всеки един от нас да прочете, ще усетим гордостта на автора, че е част от този род. Лично мен най-ме докосна времето в Фере. Сякаш още чувам това скърцане на портата, която те описва, и виждам беломорците, виждам чешмата. Точно така. Сякаш бях се преселила в тези далечни времена, в които патриотичност, борба и традиция се сливаха в едно. Радвам се, че имах възможността да се докосна до този исторически документ, преплетен с художественост и емоционалност. Надявам се да съм оправдала очакванията на Румен, защото знам колко важна и безценна е тази книга за него. Да проследиш развитието на своя род от далечни времена, да се умееш да събереш информация, снимки, факти и да вложиш толкова чувства и душа, да ги оставиш на поколение, е наистина геройство. Благодаря. Да оставиш памет за род и роден край на бъдещите наследници, да се преклониш пред борбата и вярата, саможертвата на беломорци, е наистина вдъхновяващо. Защото това оставя следа в душите на всички, които се докоснат до тази книга. Благодарна съм, че съм част от този шедьовър на историзма и емоционалната памет. Благодаря. А това е един скромен подарък, с който да подписва своите книги. Благодаря, Таня. Благодаря още веднъж на всички. Ами след думите на Таня, ако някой има някакви въпроси, няма да ви зачитам, защото наистина има много трудни и много тежки моменти. В действителност ще стана. Да. В действителност наистина първата част е, ако не е трагична, тя е наистина невероятно емоционална. Една от главите съм нарекал прокудени страдалци, бежанци, свободни. Те са пътували пътували са 300 и няколко километра от Беломорието долу. Много от вас сигурно
само са чували, че има за капитан Петко войвода, тук, който е, всички са чували. Но много малко хора са чували за Маронийската република. Това е единствената република в онова време от порядъка, това е около надвечерието на освобождението. Тази Маронийска република, град Марония, в момента Беломорска Тракия се намира, там е станало нещо уникално. Капитан Петко войвода освобождава Марония и създава една уникална симбиоза от нещо ново, нещо нечувано. Република по това време всички са още подробство, къде е освободени. Той започва да пише някакви закони. Пише закони и всички се чувстват свободни, всички са свободни. И когато идват предните отряди на руските войски, им казват Беломорска Тракия остава извън пределите на Сан-Стефанска България. Аз не знам какви са били думите на Петко войвода. Тогава Таня даже, когато редактирахме, каза, това ще го запазя. Капитан Петко войвода с цялата си осанка, с цялото си достолепие, всички падат на колени и искат да ги спаси. А той не знае какво да направи. Това съм го описал, много емоционално. Той не знае какво да направи. Единственото, което казва е само едно той не знае. До сега ги е спасявал, сега не знае какво да направи. Това е извън пределите на България. И взима правилното решение да тръгнат с керваните, който иска да тръгне и да тръгне някъде, където е свободна България. Къде е тя, никой не знае. Но някъде там е свободна България, която остава в българско. И този дълъг керван тръгва през цялото Беломорие. Тръгва от Марония, Макри, Дедея Гач, Фере и стигат до моите предци. Една част остават там. Най-възрастните остават там. Те не могат да се разделят с родния край. Те до сега са били по турско. Те не могат да си представят как ще се оставят. Разбирате ли? Значи тия хора в този край действително са били свободни. Нищо са били под робство. Там не е имало бедни, там не е имало жадни, там не е имало гладни. Там всички са имали земи, имали са поминък и са се чувствали свободни. И сега да ти кажа, че тук вече не е твоята родина. И че някои остават, някои тръгват. И този целият дългия път, който е до първата граница, където е България, те тръгват и остават, пътуват и стигат до първите населени места. По това време Свиленград се е казвал Мустафа Паша. И тук си задавах въпроса, даже веднъж го коментирахме и с Валя, винаги задавах въпроса, защо са дошли точно в Стамово. И това винаги ми обягваше и упоритостта ми продължаваше да настъпва и да се чудя, защо точно в това село. Няма никакви данни за това нещо. Защо точно? Значи, село Стамово, който е ходил, който знае, има... Какво? Нищо. Има една табелка, която е поставена много по-късно, 14 септември 1878 година, основано селото. Защо? Тръгнах да търся исторически факти, благодаря на Галентин. Галю, благодаря на теб. Да. Историци, защо? Данни няма. Бях събрал вече така доста данни. И пак взех да ровя. Част от спомените на Маронийската република, за която споменах, се казва, че няколко рода след освобождението, по време на опожаряването на Стара Загора, тръгнали и дошли в Марония. Родови от Стара Загора и Нова Загора. Добре. То тук, един, два, добре. След това в Фере
след разгрома на Априлското въстание дошли 20 рода роби. Така казват роби. Дали са били роби? Не знам. Семейства, целите семейства, заедно с турците, които се изсеглят и останали в Фери. И мислете. Ето два факта. Защо са дошли точно в това село? Значи, те се смесили с нашите беломорци и някои и те са си разказвали със същата тази любов за техния роден край. Стара Загора, Нова Загора и така нататък. И са ги увлекли, когато са тръгвали тази бежанска вълна в формата. Те са били 4 общо. Страшно. Първата е била най-леката, която са нашите. Там датата е било тежко. 13-та година, битката при Фери. Там е било страшно. Те са ги увлякли и те са дошли точно до това село. Ето, я бях доволен. Намерил съм защо точно идват в това село. Някой други увлякал, те са били там в тази част на Беломорието. Когато идват в Стамбул, те какво заварват? Тогава цар Разпоръкъл. Цар Разпоръкъл. Какво заварват? Цар Разпоръкъл е било турско село. Из цяло турско село имало чифлици. Турците вече реално са се били изтеглили. Годината, разбира се, е 1878 година, 16 септември. Фатална дата за нашия род, винаги септември месец за нашия род е фатална дата. Който не го знае, да го научи, Валян също знае, че септември месец фатален месец за целия род. Когато стигат и влизат в Фере, в Стамово, те заварват едно празно село. Само кучета и тръни. То се е казвало Чавлъкьой, от турски превод Трънното село. Заварват едно празно село, посрещат ги някакви кучета и тези беломорци, 33 рода беломорци, слизат насред селото и празно село. И те тук трябва да градят новото си бъдеще, на чуждо място. В турските къщи. Разпределили, направили на всеки къща, исторически факт, и посъмнали, влезнали в чуждата къща, на всеки разпределена някаква къща, турска. Може би тези турци, които пък са отивали, са се изселвали, те пък са се настанили в някоя друга българска къща, защото тяхната родина вече е някъде другаде. И така, те започнали изцяло на чуждото място. Това е същата нашата къща, която е вашата, където е в Стамово. За тази къща говоря. За тази къща говоря, общата ни къща. И чуждата къща, те започнали да градат някакъв нов живот. Не знам какво им е коствало да загубиш абсолютно всичко. Значи, има няколко опита за освобождение на Беломорието. Два от тях са успешни. До 19-та година, включително Беломорска Тракия остава в пределите на България. Говоря за Балканската и после Междусъюзното, тя остава в пределите на България. Много интересен исторически факт. Единственото населено място, което е преименувано от българите, незнайно защо, така не можах да стигна до този факт. Написал съм нещо чисто така от факти, съединено, нали, да. Единственият град, който преименуват турското име е Фере. Те го наричат Трапезица. Защо Трапезица? Защото има исторически факти, че още по времето на цар Калоян един болярин се влюбва в млада девойка, която е живяла по този край. Нали, Трапезица е другия хълм, който е на Царевец. Нали? Там са живели болярите. И той остава там при тази девойка и може би новата администрация тогава на България, която е била, кръщава града Трапезица. От хълма на... Може би е било така. Аз така съм решил, така съм го написал. Да, наистина Беломорската част е една от най-тежките. Не, че след това е било леко, но след това, може би, тази революционната и патриотичната част
там също е много трудно да, когато пишех, наистина много трудно да осъзнаеш въобще тези хора, откъде са им идвали тези идеали. И аз наистина, когато пишех, започна да ги разбирам. Започна да ги разбирам, защото те идват от един наистина свободно, от едно свободно място. Те се чувствали там свободни. И идват тук, в България, и поемат някакви революционни идеи. Какви са били тогава? Примерно социалистически идеи, последствия комунистически. Какви идеи да приемат? Такива са приели. Нали? Те са имали своите идеали, своите виждания. След като си бил свободен, а сега не се чувстваш свободен, това приемаш. Значи, тематична е залата Гео Милев. Всички знаем как е загинал Гео Милев. Септемврийското въстание. Септемврийското въстание също много трудно го написах. Беше ми изключително трудно. Много болезнено, лично за мен беше много болезнено, защото трима от предците ми са избити в любимото, в септемврийския метеж, както е наричан по това време метеж. Това е метеж за тях, да, такова е. Това не е въстание, това е метеж. Така, значи, този, който е основният герой, най-старият дядо Стамо, вие ще разберете кой е, който идва на 10 години в България. Той е бил на 10 години, когато идва в България. Той е бил дете. Създава тук семейство България така. Това е първият дядо Стамо, който е тук в България, който е роден в Беломорието, но е в България. Значи, той, сина му, дядо Киро, двамата му братя, убити в септемврийското въстание. Без съд, без присъда. Нали? По това време законът на държавата работи, който не е запознат, нали, с този фашистски закон. Той е фашистски закон, той работи. Значи, има награда за убити хора, така, нали, няма лошо. Те са избити всички в септемврийското въстание. Значи, какво представлява септемврийското въстание? По времето на социализма много е написано за септемврийското въстание, много е казано, но аз пиша и казвам една малко по-различна гледна точка за това въстание. Защото малко преди въстанието, моят род, тези беломорци, прословутите, да, пропити от тези идеи, станали част от тогава БРСДП, тесен социалисти, преди Балканската война, те застават против своите. Тогава елита е Коста Ципоранов, Асен Велчев, знаете кои са елита на септемврийското въстание, те застават против тях. И казват, нали, тогава са протестите, тогава, нали, комунистическата, социалистическата партия е против това да се освобождава Беломорието. Те застават против тях. Участвали в митинги, и стария дядо Стамо им казва, аз не мога. Аз не мога да ни тръгне целият ми род да тръгне да освобождава Беломорието. Те са там. Няма значение, нали, че царска България. Какво? Аз тръгвам. Целият ми род тръгва. Баща ми е там. Братята ми са там. Роднините ми са там. Тръгват. И това наистина, този подем тогава, по времето на Балканската война, това е неописуем подем. Тогава има невероятна симбиоза между демократи, анархисти, социалисти и всички. Те всички тръгват да освобождават Беломорието. И наистина успяват да го освободят. И наистина успяват да го освободят. То 19-та година е в България. До 1919 година. После идва ти също не го знаеш, Таня. После идват гърците. Най-накрая вече идват гърците. До 1919 година Гърция е била нищожна като държава. Тя просто е била нищожна. И когато идват гърци 19-та година и когато влизат в българските градове и села,
говорим за Кавала, говорим за Дедея Гач, говорим за цялото Беломорие, те влизат с 5-6 човека. То е било празно. Просто българската войска се е оттеглила доброволно го предава. Тогава започват зверствата на гърците. Значи, вече сме изстрадали турците, тях сме ги минали, няма проблеми. После идват гърците. Гръцката асимилация не почва от един път. Тя започва много по-рано. Тя започва, това също съм го изследвал, тя започва много по-рано. Тя започва още някъде, може би, с първата изселническа вълна през 1978 година. Чуват, че някъде нещо е празно, българско място. Представете си делта на Марица, красотата, земите, нивите, хубавите къщи. Представете си го това нещо. И от някъде, аз това съм го описал, идват някакви гърци, от някъде. Срещат се с българските, които са останали там и казват, ние идваме тук да се нанасяме. Ма как ще се нанасяте, тук е българско. Ма ние вика сме православни християни, ние вика сме едно. Нали, ние сме една и съща нация, ма не може да влезе в български къщи. Кой ви казва, че не може? По това време, нали, религията е играла основна роля. Ако не искате, ще се обадим на владиката в Димотика, той ще ви каже, нали, че може да се нанесем. Ако и той ни помогне, нали, тук е Турската империя, ще кажем, нали, че тези къщи са празни и така се нанася. Така започва, аз се наричам тихата гръцка асимилация. Тя е първата. Те се заселват в Фере много гърци. Първите гърци. Значи, какво представлява Гърция като държава? Тя не представлява нищо. Гърция не е държава. Гърция е измислена държава, както Македония, нали, друга тема. Но навсякъде е имало, и включително и в България, както знаете, и по Несебър, и по Созопол и така нататък е имало гръцки колонии. Това е гръцка колония. Значи никъде няма гръцка масивна, няма компактна гръцка маса. Така, когато вече приключва това тихото заселване на тези гърци, тогава, 19-та година, както казах, идва истинската жестокост. Тогава гърците са ги принуждавали, събрали всички, които са останали българи, им казват, подписваш декларация. Ти си грък. Ма как така ще съм грък? Как се казваш в момента? Примерно Константин Аргиров, ще ползвам Константинос Аргирос, певец, който харесвам гръцки. Как се казваш Константин Аргиров? Не си Константин Аргиров. Константинос Аргирос си. Ама, разбира се, има и ничери българи, които, нали, те са там. Подписваш. Ма какво подписвам? Обаче той почва отзад напред. Това също съм го описал. Ти сега, виж сега, ти си запазваш земята, запазваш си стадата, запазваш си къщата, всичко си запазваш, само едно име да смениш. Да станеш Константинос Аргирос. Нищо повече. И тогава българите са застанали, които не са искали да загубят българското, застават против цялото това нещо. Им дават отсрочка. Единият от кметовите, нали, им дава отсрочка, ще го прочетете, там е емоционално. Но тази отсрочка не е вечна. Тогава идват истинските зверства на гърците, а те са били по-жестоки от турците. Ако турците са като чакали и като някакви зверове, които нападат, взимат, грабят и се отеглят, то гърците винаги финничко, лекичко, докато може. Когато не може, тогава почват зверствата. Когато решават вече окончателно, че Фере няма да съществува като българско място, какво правят? Това, което могат. Зверства. Нареждат искат тръни, много тръни, и карат българите да вървят боси по тръните и защото казват, вие не вършете тръни. Сега ходете по тръните, боси. Мъже, жени, деца, нали? Добре, вървете по тръните.
Това не е достатъчно обаче. За зверството ще прочетете, няма да ви го цитирам, защото е гадно. Какво правят? Значи това не им стига и казват така, сега ще ва яздим. Що ще ва яздим? Защото ние сме господарите, пък вие сте роби, сега ще ва яздим. Докъде ще ва яздим? До гробищата. До кои гробища? До българските. Защо? Ще видите. И така ги яздят до гробищата. А сега застанете всеки един до могилата на твоя роднина. И по-стария дядо Киро също застава до могилата на своя родственик. Най-стария дядо Стамо, който почива към 1000... Да, състава. И какво му казва гърка? А сега вика, чупи паметник на твоя баща, дядо, няма значение. Чупиш паметника и плюиш отгоре. Колко са го направили според вас? Нито един. Нито един. Тогава дядо Киро се доближава до него някакъв там поручик ли, няма значение, някакъв гръцки военен и му казва, нали, чупи бе, чупи. И той имал кама, вади камата и го убива. Пушка го докато може. И така, той заедно с своя баща на едно и също място остава там. Така е било жестоко. Това са гърците, префинените, хубавите гърци, които, нали... За Стамо Кирев няма да разказвам. И там съм го описал много добре, също, така с много подробности, с много факти. За тези, които са част от рода и знаят, научих... Батя Иван тук ли или излезе? Излезе ли? Да. Значи научих много интересни факти. Значи с неговия съратник Стоян Томов, който е от Ракитница, те са били буквално като братя. Значи тръгват от нелегалната борба 36-та година, минават през Съветския съюз заедно ги убиват. И научих много интересен факт. Значи, когато бяхме с Стаси в Москва, при баба Карменка, аз не знаех. Значи тя ми казва, защото показва снимка и казва, и аз казвам, това е Стоян Томов. И тя казва, да, това е моят кръстник. Аз не го знаех този факт, че той е бил кръстник. От батя Иван Томов, той излезе, когато тръгнах да пиша, пък научих, че дядо Стамо е бил кум на Стоян Томов и на жена му, която също е, нали, рускиня. Съдба. Свързани от първия до последния миг. И заедно загиват, заедно умират за тяхната свобода, за тяхната правда, каквато и да е била тя. За... Ни го закачайте, баче Иван. Така че аз мога много да ви разказвам. Ако някой има някакви въпроси, с удоволствие може да ги зададе, с удоволствие ще отговоря, защото аз съм, нали така, то се вижда, че съм емоционален. Да. Слушам. Това е свободна дискусия, нали няма. Марин, ще кажеш нещо, моето момче? Не щеш. Да, казал съм да ни говориш, да. Бати Галю? Няма, добре. Въпроси Да. Искам да благодаря на Румен Илганов за неговата книга, за това, че ни е събрал тук. Изключително съм радостен, че залата, както се каза, не само е пълна, и отвънка има хора, доста така се събрахме. Първо искам да продължа, съвсем кратък ще бъда, на другар Илганов, това, което каза за Стоян Томов. Нека да отдадем длъжно при него.
Стоян Томов е един изключителен български революционер, секретар на Комсомола в Стара Загора, след това емигрира в Съветския съюз и в Съвет парите кумител за шофьор. Но когато започна войната в Испания, той казва така: съвестта не ви позволява да стоя мирно, докато хиляди деца загиват в Испания, и заминава като интербригадист и като лейтенант в танковите войски на Испанската република, и когато фашистска граната влиза в танка и убива радиста и механик водача, той сам подкарва полуунищожената машина. И така се е казвало, че даже с половин танк се е хвърлял в боя и даже неговите другари са се сплашили от него, а какво да говорим за враговете. Стоян Томов е изключителна личност и се радваме, че тук е един негов роднина, който продължава неговото дело. Благодаря. Да. Добре, който има желание да заповяда. И също много важно, Да. че има 3 копия в Народната библиотека. Да, много важно. Как ще ме разбираш, брат, не знам. Ти ма знаеш, че пиша много грозно. Ще четеш, ще ревеш. Да.